Няма никой да го види, освен хората, на които го пратя. Да. Няма да го качваме в YouTube. Напротив! Само малко. Само много. Това пък е Диана. Да. Така не се снима влог. Да. Нека да, имахме нека да ви демонстрирам как не се снима влог. Да. Това пак е урок. Гледаме към краката си. Много е секси. И така не се снима влог, но е забавно поне. Да. Поне се излагаме. Да, нали? И сега плюскаме картофи, защото сме гладни, не сме яли цял ден. Кажете здрасти! Пари! Здрасти, Пари! Марио? Това са картофките. Да. Аз съм си ял. Имаш малко също така. Какво? Кажи здравей! Когато говориш на камерата и гледаш към Луи, защото е много сладък. Окей, аз съм сладък. Да. Как има Макдонос? Има Макдонос. Оля, да. Правите картофи? И картофките свършиха. Колко тъжно. Ние сме свине. Да ви видим сад фейсовете. Всички сме сад. Нищо не остана. И са филмирали. Понеже влога трябва да има завършек, някой ми пише, понеже влога трябва да има завършек, мога да кажа, че днес беше страхотен ден, забавно беше, по едно време бяхме малко умряли, но да, като сега си прекарахме много яко и love you, Haz. Bye!